момент публиката първо да заснемем. Ти да надесеш там малко. Не го дадеш погадат. Мишо, пази се, бе! Мисля, айде бързо малко. Натам. Елай. Или с мене. Абе, ти че показваш. Чакай, че съм спел с че го дадем. Мисля. Няма да го дай. Не напред, бе. Ай, ти подеш до това. Мисля, ще се ободете на това малко. Има тръски, остави. Загубихме